Берковица се вдигна на протест заради болницата в града. Причината – новата здравна карта на страната ще намали броят на болничните легла, а лекарите ще напуснат. Повече за проблема от Берковската болница от Биляна Борисова. Лазаринка от дни е настанена в хирургичното отделение на Берковската болница. Жената се възстановява след тежка гинекологична операция. Тук е безработица, малък град. Хората не могат да пътуват до София, до Монтана. И затова болницата е необходима всяко едно отделение да съществува. С новите изисквания за отделенията е възможно да няма достатъчно клинични пътеки, по които да работят лекарите. Така пациенти като Лазаринка ще трябва да се лекуват в други болници. Поради което тези три отделения стават нефункционални, да се поддържа персонал, в който работи две или три клинични пътеки. Самите лекари няма да останат, защото ограничават дейността ги и нито един лекар не иска да стои в едно отделение, което няма какво да работи. Това пък би довело до закриване на отделения. Което определя болницата, че ще остане с едно вътрешно детско отделение и възрастното население, преобладаващо в този район, ще се наложи да пътува на 30-40 км от тук, за да се лекува. Това ли е грижа за най-ценния капитал? Защо не мислят тия хора? Народа загива! 80% от населението на Берковската община са възрастни хора, пенсионери. Има 18 села, в които живеят само възрастни хора. Ако не е тая болница, просто не виждам тия хора каква помощ могат да потърсят и къде. Болницата в Берковица има 60 легла в 5 отделения и няма задължения.